Здравейте, приятели! Току-що получих кутията на Pink's Beauty Box и нека да видим заедно какво има в кутията. Темата този месец е снежна красота за декември и януари. Весели празници! Така, нека да видим какво се крие тук. Първото, което виждам е All Nature Body Butter. На мен ми се е паднало мети липов цвят. Получаваме оригинален размер, който е 200 мл, 11,29. Бутера за тяло с мети липов цвят е подхранващ ритуал за кожата на тялото, масло от шии, макадамия и бадем в комбинация с екстракти от мед и липов цвят създават плътна, но бърза попиваща текстура за дълбоко подхранване и увлажняване на кожата. Следващото е Биодерма. Получаваме 15 мл. Оригиналният размер е 40 мл. Биодерма е успокояващ и хидратиращ крем, който предпазва по биологичен път кожата от външни влияния и увеличава прага и на поносимост. Спира възпалението и така намалява кожната реактивност, намалява усещането за парене, опънатост, осигурявайки незабавен комфорт на кожата. Оригиналният размер е 40 мл, 30,90. Следващото е Лумине. Не знам точно как се произнася. На мен ми се е паднал до осенки, номер 3. В лилавата гама. Толкова си слагам лилави сенки, че няма на къде. Получаваме оригиналния размер за 16,80. Дуото минерални сенки за очи са с дълготрайни естествени нюанси. Те имат променлива интензивност на цвета в зависимост от това дали се носят с мокър или сух апликатор. Може да се използват и като очна линия, ако се нанесат с тънка четка. Да. Следващото е Lip Balm на Yogurt of Bulgaria. Да видим как изглежда. Получаваме оригинален размер 5 мл за 3 лева. Балсамът за устни е изключително подходяща за студения сезон формула. То пък един сезон голям. Много студено няма на къде. Интензивната грижа за устните е обогатена с какаово масло, йогурт, протеини и масло от шея. В състава се включва още UV филтър за защита от вредното действие на слънчевите лъчи и витамин Е за борба с свободните радикали. И аромата е... Има аромат на балсам. Да. Следващото е някаква корабийка. Това не знам какво трябва да е. Прилича Дядо Мраз. Не знам. Някаква свещна физиономия. Това е някаква бисквитка с канела. И последното, което виждам е Biofresh Cosmetics. Получаваме Anti-Age Serum B-Effect и дневен крем по 5 мл. Кремът хидратиращ дневен крем с розово масло, лека формула, осигуряваща интензивно увлажняване чрез хидратиращ комплекс
и продължително омекотяване. Оригиналният размер е 50 мл за 9,90. Anti-Age Serum B ефект е разработен на база на уникалното 100% органично чисто българско розово масло. Осигурява безопасно, но ефективно ограничаване на съкращението на мимическите мускули. Редуцира дълбочината на големите бръчки и заличава фините. И това е, да. Моля, споделете вашето мнение, вие какво мислите за тази кутия. И това е за сега. Чао!